Дори не мога да я погледна. Нямам сили да го направя. Боже, ще припадна, повярвай. Кръвното ми малее. Дръж се за ръцете. Разбери, че не мога да погледна дори, сестро. Не, няма начин. Я наливай вода. Вода ли? Ей сега. Дай. Къде е водата? Хайде да започваме. Ето, взех я. Полека. Хайде така. Стана ли? Върху покойната. Боже, тепли полях. Прощавай. Аз извинявай. Не върху мен. Майчице, изобщо не съм за тази работа. Хайде! Боже! Тя оживя! Боже! Жената умря. Тази жена умря. Мили Боже, ти жива ли си? Съседи, елате! Съседи! Боже! Защо? Какво става? Боже, Боже! Мамо! Какво стана? Ами не знам. Милостиви Боже, ще откача. Много страшно беше. Мили Боже. Тръгнаха. Цялата треперя. Качиха в линейката. Тази е виновна. Боже. Боже. И я ми обясни. Не знам какво стана. Сестро, мина ли ти, мила? От ръцете ти. Мъртвите оживяват. Я стига глупости. От твоите ръце, от твоите. Вие ли я съживихте? Чуйте го само. Така е. Нали те видях? Ами жената си е имала още дни. И това е цялата работа. Докторът е написал смъртен акт. Ти си направила нещо. Заклевам се, не съм. Правиш ли муски? Какви муски сега? Ще ме подлудите, Боже мой. Я заповядай у нас. Кой е починал? Никой, ама някой ден. Чуваш ли ги? Мили Боже, Бог дава живот, Бог го отнема. Не ме намесвайте. Вие нормални ли сте, бе, хора? Хайде да тръгваме. Иначе ще ги пребия, да знаеш. Ела. Помагай, Боже. Не ни казва. Ама аз знам.